Ето сега стана интернет. Аз тогава чувата да видим дали си гледа. Вчерата Хаим беше в една таверна. А в нея майката на една ученичка на Дженера. А ти какво гледаш пак? Аз мисля, че Сонара гледаш, ти пак си гледаш. Гледай Сонара тук в дясно, гледаш и дали Релев, Руби, Фишвайндер. Палазово избуследи, той трябва да се реалва. Листопад. И добре, може да си да ходите за риба да гледате листопад. Не, то при Боже не се пише това. То така се започва. Опазил Бог. А Ферхундето? Ферхундето. Сега се върна от кошарици. Да. Се върна на почивка на малко там. В Мармарич ще да ходи. Ние там ще засечеме с палаза. Ще едем на дама. Добре, това яки откъде го взима? Едно куче го носи. Носише метна в мукамик и го пущи. Шапката нещо ми е избушено. Не отговаряше на обаждане. Не ще го смени. Затова няма да я снима. Да, не е снима. Добре, ти можеш да си направиш по-голям игра на Сонара. Защо избега? Мога, ма... Още не съм обучен. Не може да оттам там. Защо? Да. Али, моля те. Няма причина. Може само филма, ма ние тук може да ме удари и заради това гледаме и смешно. Може да намалиш филма, обаче вие не искате, нали? Ние не искаме да гледаме филма. Аз това не интересува. Не оценявай себе си през очите на другите. Добре. Филмчето гледаме.